играта ще бъде подновена. Сблъсък сега пък край тъч линията между Румен Сандев и Жеферсон. Все повече ще се изнервя матча. За топката има засада обаче на Фернандо Каранга. Игра след съдийски сигнал от Фернандо Каранга и още веднъж претенции от Милен Радоканов. Отлично Кристиан Малинов издебна перфектния момент, за да подаде към Фернандо Каранга. Беше повален, обаче Малинов ще спечели в Благоевград.